Лили! Какво правите тука? Ей, след буфет бой, аз се разкарая тука, бе! Абе, кринджевата, не съм дошъл заради тебе в този кене. Ей, какво те занимава той, бе? Внимавай! Иначе, какво ще направиш, бе? Оф, Лина, бе, сръгвам на стилите. Добрица, вие си имате вечерното зле. Нали нищо нямаше, бе, какво правиш, ще си правиш тия мейфо? Аре, ходим към Бобич, ще го изпустим, после ще ти разказвам. Абе, брат, сега за какво се взеха, бе? Не знам, ама почна да ми писва. Какво ще правиш утре? Ще се виждам с момичетата, ама те го каза, че отново ще има пълнолуние и трябва да сме заедно, за да се опазим. Ще дойде и аз. Видях миналия път колко се опазихте. Ами ако не те искаме? Ами не ви питам. Аз ще дойда. Добре. О, много ти благодаря за днес, Боби, беше уникално. И аз ти благодаря, наистина беше прекрасно с теб. Винаги ми е много приятно. Чао, чао и до утре! Ето, изпраща я! Да действаме! Хайде! Чакай! Ето ти очилата! Искаш ли? За какво са ми? За слепоп генгста! Сещаш се! Верно си генгста, дай ни айде! Знаеш, дойдеш на моята! Айде, дойде си! Какво правиш тук, Боби? Да не си бил до сега с нашата Ева! Здравейте, момичета! А да попитам първо, защо сте с тези очила? Не ти! А ние ще задаваме въпросите днес. Та, какво прави с Ева? Ами, излезнахме да попуваме, а после четох много неща за Руса... Какво? Думата с Ръли каза, Боби. Боби? Май на нищо не сме те научили. Искаш ли да излизаш с Ева? Да, разбира се. Тогава ще трябва да спазваш някои правила. Така ли? Първото правило е да не казваш думата с Ръни никога. Боби, не слушкаш. Слушкай малко. Спокойно, момичета, спокойно, няма да издам вашата тайна. Да, добре. По-добре, защото ако го направиш, ще ти стъжним живота. Спокойно, момичета, вашата тайна вече е и моя тайна. Дано? А, и да не казваш на никой за това тук. Това не се е случило. Добре, спокойно, спокойно. Момичета, днес след училище трябва да отидем задължително при Матево. Вчера го видяхме. Какво ще правим там? Ще се съберем на неговото място и той ще ни разкаже всичко за луната. Днес има пълнолуние, трябва да сме заедно, много да се пазим. Добре, къде ще се съберем нас, вас? О, в предния път бяхме вкъщи, малко татко. Може ли са в Лили? Хора, аз сега сетих, че в 6 часа имаме една много важна вечеря с мама. Мама, те не бяха ли на почивка вашето до другата седмица? А, да? Да. Мама се прибра за малко и после пак тръгва. Значи няма да е проблем да сме у вас. Да, няма да е проблем. Просто добре. След 8 часа примерно. Айде, закъсняваме. Айде, час. О, Вики, много бавно ми минава времето в Даскал, човек. Какво ще правим са? Айде към кафето пред Даскал. Айде. Аз няма да мога, имам малко работа днеска. Каква бе, брат? Ай, баща ми извика нещо да му помагам с лодките. Е, ни хубаво, пиши ни по-късно, без това няма какво правя, брат. Добре, като съм готов, ще пусна локация да дойдеш да ме вземеш. Окей. Okay. Мале, Дари, сега е нашия шанс. Да, хайде да направим снимки, та розова кичурка, лудата, стойба. Радвам се, че дойдохте, момичета. Днес отново е пълнолуние и трябва да стоите заедно, защото луната ще изгрее и ще ви повлияе. А ако трябва да излезем, кога започва да ни действа луната? Днес трябва да не излизате, трябва да залосите всички прозорци и врати, от които може да видите луната. Дано този път не се случи нещо с някоя от нас. Спокойно, нали ще сме всички заедно? В 8 трябва да се съберете и да започнете да залоствате, защото в 9 ще излезе луната. А защо не действаха силите на Лина, когато станаха в сал? А, да. Защото ако луната ви е повлияла и сте станали русалка, вие ще останете така цялата вечер, така че за нищо на света не я поглеждайте. Ами, добре, мерси, ние ще тръгваме. Лили, ти внимавай. Спокойно, ще съм си вкъщи, няма да стане нищо. Чао. Чао.